Едно интересно начинание на фондацията Коркароли, ветроходна регата, но не точно в пълния смисъл. Гребно ветроходна, защото лодките са Ял 6. Весько Атанасов има основен дан в реализирането вече на тази инициатива. Факт е, че регатата се провежда само с студенти. Това е най-интересно, само и чисто студентска регата. Технически, икономически и висше военно-морско училище, като за първо издание е добре, нали така? Ами да бъдем искрени, надявахме се, че повече университети ще участват, но края на учебната година съвпадна с Деня на спорта, в който искахме да проведем регатата, и това попритисна малко учащите да не могат всички да вземат участие в тренировките, и за това останаха само 3 университета, но живот и здраве, до година ще бъдат повече. Как се представите на тренировките? Някои за първи път май се оказаха в лодка. Значи Икономическия университет за първи път, целият им екипаж за първи път влизаха в морето, особено с такава лодка, и те като че ли бяха така най-ентусиазирани от цялото мероприятие. Техническия университет си имат лодка и с нея участваха дори на регата 3 марта. А пък в военноморското училище те по практика си имат. Да, те са наясно. Те знаят Техническия и гребането. Техническия, те дори си участват с тяхната лодка. Те също имат, може да се каже, опит. Да, те също, особено ветроходен опит, да. Гребен не толкова, но със сигурност ветроходен опит. Те се представиха дори много добре на регата 3 марта. И това първо издание е много важно, в смисъл да сложено е началото. Абсолютно. Нашата идея, така в дълъг план, е със сигурност да участват повече на университети, не само от града, а също така искаме да включим и средните училища. Ние искаме да вкарваме младежи и деца в морето от по-ранна възраст. Ние трябва да успеем да запалим искрата към морето. По този начин ще има повече хора, които ги интересуват. По този начин могат да се подобрят много неща, които всички знаем, че ни куцат. Това е инфраструктура, морска инфраструктура, предвид, по-развити ветроходни клубове. Но много неща могат да бъдат. Няма повече марини, когато има повече хора с повече лодки. По друг начин ще изглежда абсолютно всичко. Но за това ние трябва да вкараме повече хора в морето от по-ранна възраст. 3 вуза тази година. До година съм сигурен, че всички вузове ще участват, а по до година ми се струва, че може да има покани към вузове извън Варна. Или няма да стигнат лодките? Още от до година. Още до година? Още до година смятаме да поканим. А лодки? Това е само разговори с ректорите. Мога смело да кажа, че ректорите на Икономическия университет и на Техническия, това са професор Станимиров, професор Драгомир Пламенов, те приеха идеята, стана им интересно да включат гребане и ветроходство в тяхната физкултурна програма, което за нас е много важно. Това да бъде по презумпция част от тяхната физкултурна подготовка. Ако всеки вуз в един момент има такова предложение да си закупи по една лодка, как ще реагират, не знам? Ние сме им го казали вече. Каква беше реакцията? Беше положителна, абсолютно. Браво, радост. Да. Окей, значи има желание. Ние ще ги натискаме в тая посока. Естествено има страшно много неща, които ние допълнително трябва да измислим къде ще се държат лодките. Нали? Те нямат, има логистика, сериозно. Бази. Да, но това е нашата работа на фундацията, да приветстваме колкото повече хора към морето и ветроходството. Не знам какво пожелание може да отправя към тази регата, която стартира за първа година, но ми се струва, че най-доброто пожелание е да достигне успехите на същинската Коркароли. Дай Боже, благодаря много за пожеланията. Благодаря ти аз. И аз благодаря.